Има ли нови случаи на COVID-19 в селище Качулка край Сливен? Габровското училище Райчо Каролев днес отново отвори врати за децата от 4 до 12 клас, които бяха под карантина. Какво ще обсъждат външните министри на Европейския съюз на среща в Люксембург? Защо Турция отново изпрати проучвателен кораб в спорните води на Средиземно море? Здравейте с обедните новини по света и у нас. След скока на случаите на COVID-19 през изминалите дни, днес статистиката показва по-малко заразени в страната, но при по-малко направени тестове. В дома за пълнолетни с умствена изостаналост в селище Качулка край Сливен продължава тестването на настанените, след като там бяха установени 54 души с коронавирус. Заради ръста на заразени в Търговище, засилени проверки за спазване на мерките и нова организация за лечение на пациенти с COVID. А в Габрово, в училище Райчо Каролев, децата от 4 до 12 клас, които от 2 седмици учиха онлайн, днес отново влязоха в класните стаи. 54 остават положителните на COVID-19 у дома за пълнолетни лица с умствена изостаналост Качулка край Сливен. През последното денонощие няма регистрирани нови случаи. Изследванията на потребителите от дома продължават. При необходимост от общината в Сливен имат готовност да осигурят допълнително персонал. Репортаж на Румяна Стефанова. 12 от настанените в дома за възрастни с умствена изостаналост Качулка край Сливен и 42 души персонал са с коронавирусна инфекция. Един от потребителите е в болница. Всички заразени са в домашна изолация под наблюдението на личен лекар. Контактните са поставени под карантина. Всички са в добро състояние, с изключение на първата с положителен резултат, която е настанена в болнично заведение за лечение. Извършва се крайна дезинфекция в социалното заведение, имат достатъчно лични предпазни средства. Потребителите с COVID-19 са изолирани в отделна сграда. За останалите се грижат от медицинския и обслужващия персонал с отрицателни PCR-тестове. Храната се предоставя в съдове за еднократна употреба. Много съм притеснена, но трябва да обслужваме хората. Те са болни, психично болни, с увреждания. Има много лежащи и трябва персонал да ги обслужи. Влязах, тук са два блока, да зареда лекарствата за сутринта. Сега се качвам в трети блок. Домът за възрастни с умствена изостаналост Качулка е на подчинение на Община Сливен. Община Сливен има готовност да подпомогне екипа с финансови средства за осигуряване на допълнителен персонал, ако възникне такава необходимост. Тъй като всичко останало, което им е необходимо, е осигурено, предпазни средства, дезинфектанти. Здравните власти в Сливен са категорични, че заразата в социалното заведение е внесена отвън чрез служител на дома. Изследванията на потребителите там продължават. В област Търговище е двойно увеличение на заразените с коронавирус през последните две седмици. Големият брой на хоспитализирани с COVID-19 затрудни работата на здравните заведения и се наложи промяна в организацията на работата им. Областната болница в Търговище е на ръба на силите си. Налага се заразени пациенти да се лекуват в съседните градове Попово и Умуртаг. Към 8 май област Търговище е единствената в България без COVID-19. В края на септември регистрираните случаи според информационния портал са около 150. Сега са вече над 300. Критични са се оказали последните два дни. Единия ден бяха 24, следващия 10 и се наложи спешна реорганизация. Към момента имаме 94 налични болнични легла. От тях 62 са запълнени. 10 допълнителни легла ще бъдат осигурени в болницата в Умуртаг, където имаше напрежение, след като в края на миналата седмица заради положителни проби за коронавирус под домашна карантина бяха изолирани и две медицински сестри, две санитарки и една акушерка. Имаше голяма доза страх от другите отделения, за да можем да осигуриме нормална заетост и нормално обслужване на болните и нормални дежурства. Към момента ситуацията е спокойна. Мисля, че се справихме.
Междувременно областният координационен щаб за борба с коронавируса разпореди извънредни проверки в магазините и заведенията, за да провери спазват ли се противоепидемичните мерки. А в Габрово, след две седмици под карантина, днес учениците и учителите от училище Райчо Каролев отново влязоха в класните стаи. В края на септември там 16 преподаватели дадоха положителни проби за COVID-19, което наложи над 70% от учениците да преминат към дистанционна форма на обучение. При какви мерки започна днес учебният процес, вижте в репортажа на Мирела Дончева. От днес учениците в училище Райчо Каролев влизат през 4 отделни входа. Извършва се непрекъсната дезинфекция, а на входа се мери температурата и на децата, и на учителите. Всяка сутрин се извършва щателна дезинфекция. От помощния персонал децата са разделени. Вътре в самите класни стаи също се спазват съответните мерки. Разбира се, тези две седмици ни показаха, че всеки един от нас, и учители, и ученици, трябва да бъде с наистина завишено внимание. Рано тази сутрин притеснения сред родителите нямаше. Сега много ученици ще има, надявам се да спазват правилата, които директор е създал в училището. Ами лично аз не съм притеснен. Детето е добре. Ами маска носи в коридора, че в час, каквото му кажат учителите. Днес на работа в училище отново се върнаха учителите, при които бяха потвърдени положителните проби за коронавирус. Онлайн съм преподавал. Бях с положителен PCR тест. Нямах никакви симптоми. Сега дадох отрицателен и се връщам на работа. В училището отново имат готовност да преминат към дистанционно обучение, ако епидемичната обстановка го налага. Днес статистиката на единния информационен портал показва, че новите случаи на COVID-19 в страната са 83. Направени са по-малко тестове, 1191 PCR-а. По-малък е и процентът на заразените в сравнение с скока от последните дни – 6,9%. Според вирусолога професор Радостина Александрова, науката е направила крачка напред по отношение на лечението на коронавируса. В студиото на Денят започва тя обясни, че вече са ясни някои от препаратите, които повлияват болестта. Един от методите, при който се внасят антитела, произведени по биотехнологичен път, е бил приложен при лечението на американския президент Доналд Тръмп. Антитела, които са произведени само, че не в организма, по биотехнологичен път, и които разпознават вируса и му пречат да се свърже с клетката гостоприемник и да предизвика инфекция. Една такава комбинация от две антитела, Регенерон, беше включена и в терапията на американския президент Доналд Тръмп. Бързам да поясня, че лекарите веднага предупредиха, той все пак е приемал и други медикаменти, няма как да сме сигурни, че точно тази комбинация, нарича се Регенерон, му е помогнала да се почувства толкова бързо по-добре. Министър-председателя на Великобритания Борис Джонсън ще обяви днес нови мерки срещу разпространението на COVID-19 в Англия. Въвежда се тристепена система за предупреждение за риска от заразяване. В момент, когато и други европейски страни връщат ограничения, австралийски учени разкриха детайли за новия вирус. Според тях, той може да оцелее почти месец, задържайки се върху гладки повърхности като мобилен телефон. COVID-19 може да оцелее до 28 дни върху банкноти, стъкло, стомана. Много по-дълго време в сравнение с вируса, причиняващ грип, който се задържа до 17 дни. Откритието е на учени от Австралийската национална научна агенция. Те установили връзка между устойчивостта на новия коронавирус и температурата. При 20 градуса той е изключително устойчив, но при 30 градуса може да оцелее само 7 дни. При 40 градуса вирусът живее по-малко от 24 часа. През лятото, когато температурите са по-високи, вирусът е по-неустойчив. Но това не означава да отпадне миенето на ръцете и честата дезинфекция. Друг фактор, който влияе върху COVID-19, е светлината. Работихме само на тъмно. Нямаше никаква светлина. Знаем от проучванията в Америка, че пряката слънчева светлина значително понижава силата на коронавируса. Затова го изолирахме от светлината, за да получим резултат на базата на температурата и влажността. От значение се оказват и самите повърхности. Например, върху памук вирусът оцелява 14 дни при по-ниска температура, но при по-висока може да издържи едва 16 часа. Противно на досегашните схващания, COVID-19 може да се задържи дълго време и върху гладки повърхности, като дисплея на мобилния телефон. Дали някой ще се зарази, обаче, зависи единствено от концентрацията.
Австралийските учени потвърждават, че COVID-19 се предава най-лесно по въздушно-капков път и заразените са много по-опасни от замърсени повърхности. В Люксембург се събират външните министри от Европейския съюз, за да обсъдят ситуацията в Нагорни Карабах и обстановката в Беларус. Правозащитници съобщават за повече от 580 задържани, сред които над 40 журналисти на вчерашната демонстрация в Минск. На форума в Люксембург участие ще вземе и българският първи дипломат Екатерина Захариева. Външните министри ще обсъдят и възможен общ отговор на опита за убийство на руския опозиционен лидер Алексей Навални. Стрелба в центъра на Загреб тази сутрин, ранен е полицай. Инцидентът е станал пред основната сграда на хърватското правителство. Предполагаемият стрелец е открит мъртъв малко по-късно. За сега не са известни мотивите и подробности по случая. Турция отново изпраща проучвателен кораб в източната част на Средиземно море, съобщават турските военноморски сили. От днес до 20 октомври плавателният съд ще бъде в същия район, където вече беше през август и септември, предизвиквайки недоволството на Атина. Турските проучвания за находища за нефт и газ са в спорни води, за които претендират Гърция и Кипър. Въпросът беше обсъден на ниво Европейски съюз, а Анкара беше предупредена с налагане на санкции. Гръцките власти осъждат планираните от Турция действия, определяйки ги като директна заплаха за мира и сигурността в региона. Началникът на отбраната, вице-адмирал Емил Евтимов, заяви, че пътната карта за военно сътрудничество с Съединените щати до 2030 година не предвижда увеличаване на постоянното присъствие на американски военни у нас, а именно до 2500 души при една ротация. В рамките на визитата на делегацията ни в Съединените щати е обсъдена и възможността за закупуване на още 8 изтребителя F-16 Block 70 по време на разговорите с Lockheed Martin. От американската компания са посъветвали България да не разделя поръчките на две. Когато се заложи линията, е нормално да се изпълни цялата поръчка. Ако не се изпълни цялата поръчка, може да се стигне до забавяне на поръчката. След това има други клиенти, линията се пренастрои за друга конфигурация, самолети. И предложиха дали не е по-целесообразно да разгледаме тая възможност. Още една фабрика за нелегално производство на цигари беше разбита край Пловдив при операция на ГДБОП и специализираната прокуратура. Във фабриката са открити над 100 кашона готови за пласиране цигари. Всичките са били пакетирани в кутии с руски марки. Нелегалната фабрика се намира в покрайнините на Цалапица. По информация на кмета на селото Ивайло Данилов, фабриката се е помещавала в сградата на бившата Мандра. Тя многократно е била препродавана, а в момента е отдадена под наем. Сградата е била шумоизолирана, била е облепена с донапрен, а помещението е било пълно с бали слама. Вътре е имало 3 машини за производство на цигари. Открити са и 3 спални помещения. Според кмета на Цалапица, цигарите са били предназначени за Молдова. Нови цени на билетите ще бъдат въведени в градския транспорт във Варна. Билетите ще са два вида – на хартиен носител от машините за продажба и електронни, които ще се купуват от сайт или мобилно приложение. Промените в наредбата за реда и условията за пътуване в обществения транспорт предстои да се приемат от Общинския съвет, след като приключи общественото обсъждане. Новите билети ще са за време и ще спестят средства на хората, които редовно ползват градския транспорт. С досегашния билет от 1 лев пътниците ще могат да се возят до 1 час. Ще се предлагат и билети от лев и 50 и лев и 80. С тях ще може да се пътува съответно час и половина и 2 часа с неограничен брой прекачвания. Това е едно предимство и би трябвало да има различни варианти и възможности за нас. Навсякъде на запад са 24 часа. Или си купуваш за час, или за 24 часа. Трябва да се използва чуждестранния опит. И във Варна се обсъжда въвеждането на целодневна карта от 4 лева, която ще важи за всички линии в рамките на града. Много по-удобно е 4 лева, отколкото 3 лева в една посока. Според мен е много по-удобно и удачно. В София как се движат с такива карти? Абсолютно с целият транспорт. Надяваме се и тук да бъде така. Добра идея. Стига да са достъпни. Да не е както сегашната автоматизирана система.
Увелича се драстично и глобата за нередовни пътници. До сега санкцията е била 3 лева, от сега ще стане 30 лева. Задълженията на градски транспорт Варна са близо 10 милиона лева към НАП и различни доставчици. Въпреки големите дългове, към момента не се предвижда увеличаване на цената на билета за еднократно пътуване, която от години е 1 лев. Над 40% от малките и средни дърводобивни предприятия в България са спрели работа. Данните са на Асоциацията на дърводобивните фирми. Според тях причините за това са коронавируса, който повлиял на износа, както и ценовата политика на държавните предприятия. Дърводобивните фирми са поредният сектор, който настоява за помощ от държавата заради коронавируса. Категорични са, че кризата се отразила на цялата им дейност. Браншът е пред колапс, процесът е свързан от работата в гората до крайни клиенти, продажба на дървесина. Ограниченията за движение дадаха отражение. Аз съм от Хасково. В Хасково в момента почти мога да кажа, че съм останал само аз в горското стопанство. А бяхме над 20 фирми. От бранша настоява да се промени и ценовата политика на държавните предприятия. Дървесината е скъпа. Услугата за сеч е ниска. Продават по-скъпо и несъобразено с конкретната пазарна ситуация. Проблема е поставен многократно, включително и на национално ниво, на ниво министерство. Резултата до момента е нула. Неправилно целият сектор е демонизиран пред обществото. Неправилно са представени като вандали в горите и държавата прави стъпка назад при всяко едно изказване, че тези фирми злоупотребяват с работата в горите. Пострадалите предприятия се обединиха в Национална браншова организация на дърводобивните фирми. По този начин те ще могат да участват в работните групи и в изменението на законопроекти. Започна ремонтът на Жълтото училище в Пловдив. Сградата, която е паметник на културата, се използва от Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство. Ремонтът се забави вече 4 години, след като се оказа, че проектите за строителните дейности трябва да се променят заради безопасността на ползващите я студенти и преподаватели. Подробностите в следващия репортаж. Жълтото училище е построено през 1868 година с дарение на пловдивчани. Това е единствената сграда, която без прекъсване се ползва единствено за образователни цели. 300 студента очакват сградата да бъде готова в началото на следващата учебна година от трите факултета на академията. Ремонта на училището е поскъпнал почти два пъти през годините заради сложното укрепване на сградата. Сега строителната дейност ще струва 1 милион и 500 хиляди лева. Финансирането беше осигурено, първоначално 1 милион и 100 хиляди, целева субсидия от Министерски съвет, след което имаме отпуснати 100 хиляди лева от община Пловдив и тази година имаме отпуснати още 200 хиляди от Министерство на образованието. Жълтото училище получи допълнителни средства, които бяха събрани от концерти на известни български музиканти. Теодел Спасов и цигуларя Васко Василев, както и със средства на академията. Уникална римска крепост беше разкрита в края на археологическия сезон в покрайнините на русенското село Широково. Според русенските археолози от Регионалния исторически музей, тя от 5 век и подобен градеж на укрепление се среща изключително рядко. Археолозите попадат на напълно запазени каменни зидове на отбранителна кула. Предполагат, че крепостта е защитавала два римски пътя по поречието на реките Баниски и Черни Лом. Изградена е по непознат за тези земи начин и е разположена на повече от 12 декара площ. Има буквени означения върху отделните блокове. Това са означения каменоделски. Как точно блоковете трябва да съвпаднат един спрямо друг? Крепостта става част от енигматичния град Кръстовец, който се споменава в хрониката на Мехмет Нишири като един от градовете, които подкрепили Шишман Ага, т.е. българския цар Иван Шишман. Дали е така, все още не знаем, но факт е, че е една невероятна в фортификационна гледна точка крепост. Крепост, която на този етап е без паралели в русенското поломие. При разкопките са открити още монети от 7 век, както и метални части от облекло, туки на колани и фибули. Слънчево и топло е времето у нас в момента. Ще се задържи ли такова обаче в близките дни? В студиото е Владимир Ковачев, от когото ще разберем подробности. Здравей, Влади! Здравейте! Уви, не!
До края на деня ще остане предимно слънчево, но още в часовете след полунощ ще започнат валежи. Вятърът също ще се усили. Предупреждение от първа и втора степен. Код жълто и код оранжево е в сила в цялата страна. В отделни райони в Югозападна България валежите ще достигат количества до около 50 литра на квадратен метър. Ще бъде и много ветровито. Подробностите ще разберем само след минути в прогнозата за времето. Благодаря ти, Влади. Ще ги очакваме след секунди. Преди това да напомня на нашите зрители, че още новини може да откриете на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвете у нас във Facebook. От екипа ни приятен и успешен ден. Довиждане!